Студио 3 днес очаквайте. Какво вещаят звездите за тази седмица и кои са зодиакалните знаци, които трябва да са особено внимателни? Очаквайте прогнозата на астролога Люмиер. Какво е творческо рециклиране и как пластмасата се превръща в изкуство? В рубриката «Свободен прием» ще разберем кои са 10-те правила за дълголетие, как лошите навици вредят на здравето ни и защо не трябва да пренебрегваме съветите на лекарите. Продължава предизборната кампания за Европейски парламент. Гост в студиото – поредния водач на листа. Студио 3. Всекиделник. Точно в 3 по канал 3.